БГ и днес ще играем нещо като Краш каза. Но в Кричка Лоб стига се замахвам. Окей, правилата са такива. Примерно аз казвам Краш каза, скочете и ако не съм казал Краш каза, преди да каза да кажа какво са направили и го направят, действително губят. Чай аз са писайте нека. Би трябва да ги чуете и так. Добре, и сега се връщам, когато се съберем пак, нали? Окей, хора, продължаваме. Върни си! Окей, почваме. Верно ли ще ми дискаректи точно? Окей. Окей. Краш каза, скочете. Ай, кликнете един път. То пак се чиш, наша. Забранено е да се чиш, бе. Аре, лад, сега смени. Да, чувай. Между другото ще има линк към на ето хубавец канала. Кликнете сега. Ай, Краш каза, елати. Нина, застани и тука. Тос, как ми беше ни? Същия, застани и тука. Добре, Краш каза, скочете. Кликнете. Който ме настигне първи печели. Бах ти нещастниците. Краш каза, извадете пистолетите. Обърнете се към противника си. Краш каза, обърнете се към противника си. Краш каза, стрелнете един път. Още един път. Тя ще ми дискарекне и ще убия някой. Се върна, когато се оправи, явно се оправи. Добре, кликнете сега. Елате с мене. Следвайте ма, Краш каза, следвайте ма. Застанете сега. Нина е тука. Петър е тука. Емо е тука, ай. Ложко. Ти, що не ма следваш, ма? Кво сега се разхожда сега? Кво да те правя, ти? Кво да правя? Добре, печелиш. Батерията ми пада идеално. Ти печелиш един... Кой печелиш? Нищо не печелиш, ай бъде. Абе! Добре, ай застанете там. Мой малко да лагва. Ай застанете там, бе, човек. И можем. Ще направим още една вратка и... Окей, Краш каза. Извадете пистолетите. Гледайте само мен и никъде другаде. Чек за какво толкова така правиш, бе? Какво? Тя умря! Що? Епа, що казах? Щото казах, Краш каза, гледайте само мен и тя ме гледаш. Да, ясно, аз обърна. А, бе, обърнала се сама. Гледаш ли мене? Гледаш, ма. Чух сега. Преди това. Ай, застани там. Какво правиш, бе? Краш каза, извадете ножовете. Застани се на място. Краш каза, обърнете се към мен. Погледнете нагоре. Краш каза, погледнете нагоре. Скочете един път. Изведете пистолета! Аре, не навади го. Добре. Краш каза, изведете пистолета.
Клекнете един път. Краш каза, стрелнете един път въздух. Още един път. Клекнете. Краш каза, клекнете. Но. Фа? Верно е. И бах му майката, човек. Що за станалата? Стани бе. Ай, стани да там видим бе. Как да стана от тебе, ти си? Еми не можеш. Ай да се речи. Окей, хора, това беше край на този клип. Надявам се, че не са... Чакай! Тихо бе. Слушай. Чай. Майката да еба. Окей, това ще е края на този клип, надявам се харесал, аз бях Hero BG. И ако искате още такива, дайте лайк и напишете отдолу в клипа, дали искате да участвате и вие в тая игра. Просто трябва да се дадете месенджера и да ви звъднем. Окей, аз бях Hero BG, долу в описанието ще има линк към на Петър канала. Аз бях Hero BG, чао!